Дългогодишна лъжа разруши кариерата на министъра на външните работи на Холандия Халбе Зилстра. Той подаде оставка ден преди визитата си в Москва, след като е излъгал, че се е срещал с руския президент Владимир Путин, съобщи Russia Today. По време на речта си пред камерата на представителите Халбе Зилстра каза: Холандия заслужава министър, който не предизвиква никакви съмнения. На 12 февруари, ден преди визитата си в Москва, Зилстра призна, че е излъгал, че се е срещал с Путин през 2006 година и лично го е чувал да казва, че смята Беларус, Украина, Казахстан и Балтийските страни за част от Велика Русия. В същото време, бившият директор на Shell, Джероен Ван дер Веер, заяви, че е разказал на министъра за срещата си с Путин на вилата му. Зилстра започна да разпространява и представи чуждата история за своя от 2014 година, вероятно на фона на украинската криза. Холандия информира руската страна, че планираното посещение на външния министър Зилстра в Русия се отменя. Това официално потвърди пресслужбата на руското външно министерство.